Аз съм дизайнер на бижута, обаче. Аз съм дизайнер на бижута, обаче. Не мога да направя качествено видео, което да достигне до много хора. Не искам много. Поне 50 000 гледания да има. Аз съм дизайнер на бижута, обаче все нямам време да изработя нови модели бижута. Аз съм дизайнер на бижута, обаче имам толкова много консумативи, че не знам дали някога ще ги използвам за нещо. Аз съм дизайнер на бижута, обаче самата аз рядко нося бижута. Но най-много нося ето тази гривна. Стана ми любима. Наистина любима. Аз съм дизайнер на бижута, обаче изработвам и коледни топки от маниста. Ето такива. Аз съм дизайнер на бижута, обаче работното ми място е винаги хаос. Нямам подредба, въпреки че казват, че трябва да е подредено, творческите хора не харесват хаоса, че как знаеш къде ти се намират материалите, как можеш да търпиш такова нещо. Ами, аз мога. Често казано, в тази неподреденост ми е най-лесно да намеря това, което ми е нужно. Абсурдно е, но е истина.